Таймърчи, гол. Таймърчи, да. Ти го взема. Окей. Кой пръв ще го взема? Дум. Взех. Бързо към мобиля. Окей, това беше найс. Някой се хвърли в тигър. Аз без да искам паднах с Орели. Нищо, играйте. Сега като сме се спреднали, ми стойте пак много близко до него. Взимам го. Чайн Харл след 3. Идвайте, които сме. Венци, ти ли се качаш? Мен нима взе. Еми, набутах се много хора. Той Да, се качиха следва. двата танка сега. Без долу. Слезнах. По огрек. Бъбъл сега. Що го обърна? Това беше бъла ръка. Много тъпо го обърна в последния момент. Внимайте горе, които сме с експлозия. И събери ги повече, мисля, че може. Да, фокус на огреци. Нямам детърнс. Хвърли на огреци. Давай към Огина. Бързо да пробваме. Излез на огън. Излез на огън. Ама ли колко грифни? Браво. Някой от 30 е. Преживяваме, добре. Няма да рестам никой за момент. Продължаваме на боса. Взех. Добре, извиня, там. Спреднете са леко. Спреднете са малко, да не бъде агресивно. Думе, дръпни се. Дърпай назад, дърпай назад. Към огъня. Ма не се набивайте. Добре, това става. Айде стага в средата, които сме завери. Другите да изчезнат, никой друга няма. Ей, качима! Е, пак да, танци. Въртежи! Добре, казах ти да стоиш назад, бра. Аз съм Огрет, долу, бе. огрет, огрет. Не сме бат. Да, мога грешка, всъщност следва дето. Горе сме перфектни. И я ги се увери още малко повече, но внимавайте само с експлозията, планират. Мисъл, стъмват и ги бягате от тях, планират. Тук направо скачаме, няма нужда да чистим всички, да ви кажем. Скачаме за DPS на боса. Спреднете са леко. Взел съм. Донесете го пак в средата. Върху единия пилър сме ми взигал. Той е на импел. В средичката да е боса.
берзъркър рейд след 3 секунди, подгответе се да кайтите на правилната посока. Ако имаш детърен си достой. Добре, давайте морен. Право, стига. Това не е добре, сега ще вземе нов таргет. Не. Тя между другото не Да, прави бе, то ефект умира. на Ръшен. Да. Да, той умря, ама това не го направихме добре, трябва да се тренираме за второй. Както и да не все пак браво, въобще не се занимайте с тази дори за убийки. Въртежи. GG. Браво, че Това ми се даде свежо. свърши файта и